Да се увеличат парите за химиотерапия и да се въведе клинична пътека за лечение на усложнения и спешна онкология. Това е едно от първите неща, за които ще настояват от Българската асоциация по медицинска онкология, която беше учредена тази вечер. Новосъздадената асоциация има грижата да актуализира всички стандарти за лечение на тумори и да сведе най-новите постижения в онкологията до студенти, лекари и пациенти. Химиотерапията е една от областите, в които научните постижения са ежедневие. Затова лекарите трябва непрекъснато да се квалифицират, а програмите за обучение на студентите да се актуализират. Важна грижа на новата асоциация. Една от най-важните ни задачи е да бъдат актуализирани стандартите съобразно. Т.е. аз не ги наричам стандарти, а правила за лечение, които трябва да съответстват на европейските правила. Сдружението на онколозите ще настоява за въвеждането на продължително медицинско обучение. Днес беше представен първия български учебник по медицинска онкология. Той ще запълни една крещяща необходимост в специализацията на лекарите. Това е най-бързо развиващата се медицинска специалност не само в онкологията, но в цялата медицина. А успяват ли лекарите да върват със същото темпо? Значи много е трудно. Толкова са притиснати от ежедневието и от проблемите, че не успяват винаги. Много е трудно, тъй като действително всеки ден излизат нови неща и именно една постоянно обновяваща се самообновяваща се доктрина за обмен на информация в случая би могла да свърши работа. Онколозите ще възстановят и обзорите с последните постижения в медицинската наука. Предвидени са и популярни издания за всичко, което вълнува и пациентите.